всички останали пилоти до сега, Майкъл Мелеро от Испания. И той направи нещо невероятно красиво. Участва и в характер, и в бестуит, във всичко. Майкъл Мелеро от Испания. Последният участник в финала за тази вечер. Така че поздравете за подобаващо. Изкачете всичко, което ви е останало в този момент, като чак 2014 година ще продължи. Подкрепяйте и аплодирайте Майкъл Мелеро от Испания! По-силно! Това е последната една минута, се остава за тази вечер. Ноугентър, Кристиентър, ленти и всичко останало. Запазената марка на Майкъл Мелеро. Сега! Може да поиска от това малко испанско момче. Дайте всичко, което можете. Защото ядрената сила е на близо. Хайде, Майкъл! В един момент сякаш ръцете му щяха да започнат да се движат и той да полети. Уникално изпълнение за Майкъл Мелеро. Последни 10 секунди. Средновото ударение! Разбира се, сериозен знак на солидарност спрямо своите колеги. Чаквам в момента Майкъл да се качи горе. Аз няма да се кача, защото всички да ви останаха вече, а вие искам просто да го подкрепите. Това беше финалният ход за тази вечер. Майкъл Мелеро от Испания! Както се казва на испански Еспания. Ето го! Майкъл! Да чуем! Тази вечер! Тук, в София! Най-голямото чуем! Заключителното състезание за годината от веригата Гран При България тук в арена Армеец. Умори се Майкъл, видяхме го в квалификация, видяхме го на КСТР, видяхме го на Whip Contest, видяхме го и на финала. Тук може да кажете нещо за него.